Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем GTA 5 синглплеер. И както виждате, заглавието на този клип днес ще разгледаме един доста интересен мод, а именно планът Spider-Man. Съжалявам за забавянето, просто нямах възможност тия дни да снимам на някакъв мод и затова се забавих толкова много. Така че да започваме, първо да активираме сериите на Spider-Man, както виждате, опа, чайте, айде. Както виждате ми се появява сега един мерник, но освен това, този мод отново няма костюм и затова аз се постарах да сваля един костюм на Spider-Man, така че да бъда истински Spider-Man. Така, и сега да започнем с разглеждането на този мод. Първо, забелязвате, че имам супер спид и тичам доста по-бързо. Освен това, мога да скачам по-високо и ако цъкна още веднъж Space, си пускам паяжината, като в играта на Spider-Man. Опа, така. Малко трудно се завива така, обаче свиква се горе-долу. Трябва да се въртите доста бързо. Уху! Опа. Не ми стигна паяжината, супер. Уху! По принцип имате и парашют, обаче когато съм с скина и той не се вижда. Не, кой знае колко добре направена тази паяжина, понеже както виждате се удря понякога. Айде. Да скачим на тази сграда. Бум! Ако изпитвате някакви трудности, може да използвате и мишката за чардж. Ето така. Бум. Освен това може да се катерите по сгради, което е мега яко, това става с копчето И. Цъкате го и може да се катерите. Това е мега яко. До сега не бях виждал подобно нещо. Само че не знам защо надолу не може. Е, това е така. Може и да тичате. Това е също яко. Просто почвате да тичате и да, то си тръгва само. Опа, не знам защо падна сега. Горе сме. Искам да се опитам да скача на това там. Чакайте. Ще стигне ли? Не! Не ми стига! Фак! Не! За жалост не успях. Така. Добре. Да слезем сега на земята и да разгледаме някои от атаките на Спайдърмена. Така, само че ми трябват хора. Къде има хора? Ето тук има хора. Така. Обикновената атака си е просто да пуснете паяжина към него и ако искате да го хвърлите, просто пускате и го хвърляте. Така. Да спра полицията за малко, после ще я пусна. Така. Другото нещо, което може да направите е да хванете някакъв човек и просто да го закачите за нещо, например към ето тази кола и когато колата тръгне, той ще почне да се влече по нея. Така. Айде бе. До кога ще бъде червено? Тръгвай! Тръгвай, ти казах! О боже мой. Тук скоро няма да стане зелено. Така. Ела тук. Ела да те закача за някоя кола. Опет така. Тръгва! Ако искате пък да го спрете, просто хващате колата и я лепите за нещо друго. И... може да залепите колата, може да залепите абсолютно всичко, което е мега яко. Чай са. Бум. What is happening? Сега ще видиш. Цак. А. Чакай, тук те залепи за тук. Оу, аз исках горе да те залепя. А, кво? И се качиш и кво? Ще потеглиш и ще се прибиеш, нали знаеш? Добре, не успя да се прибия, но все тая. Другото, което може да направите, е да изключите лапшотера и само да се биете. Но така не мисля, че кой знае колко е интересно. С буквата О става това. А когато искате да си смените спешъл атаката, просто цъкате M и си избирате. Както виждате, имате Normal, имате Webkick, имате Web Punch и Arrest. Така, да речем Webkick какво представлява. Маркирате някоя жертва и цъкате F и гледайте, бум! Това мисля, че е много яко. Я искам да видя дали ще успя да го направя на бавен кадър. Чакайте. Ох, много трафик, много чудо тук стана. Какво стана, бе? Webkick искам да направя. Айде. Бум! Бум! Ритъм е яко. Така. Следващата супер атака е Web Punch-а, която е реално дърпане на човека към вас и удряне. И така пуска адски много кръв. Чай са. Ох, нямам достатъчно памет, така ли? Ей, лошо. Бум! Мале, какъв пънч му набих само. Стой сам. Не! Ох, те ще да ме сгази. Добре, че имам супер спид. Бум! Кеви ме, че и самата игра се забавя при удара. И това е много яко такова.
Така, следващото нещо, за което казах, че ще пуста полицията, е ареста, защото не само те ще ме арестуват, а и аз тях. Така, за момент обаче да изключа това, да си взема оръжия. Сега ще бъда лош Спайдърмен малко. Така. Полиция, ела! Ела, ела! Ела да ме кой кого ще арестува. Само нека дойде. Ех, там не убих никой. Ето идват. И пак не целих никой. Пум. Охо. А, това е от играта. Викам си кой звъни пася. Айде, тия ще ги убия. И е време да активираме... Чайца, арест мода. Да видим кой кого ще арестува. Оп! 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 Хе-хе-хе! Не им давам да мръднат. Чайте. Арест мода реално им слага белезници от паяжина, която обаче не се вижда. Оп! Оп! Хи-хи-хи! И кво? О! Това се развърза! Как го направи, бе? Сега ще ви газя, ей! Ще ви газя! Добре. Разкарайте се. Къде беше? Не ми трябва повече. Така. Сега да го покажа и на обикновено NPC това. Къде има обаче? Аз прогоних всичките хора. Аха, ето тук. Уху! Штрак, штрак. Арестувани сте всички! Замърсявате въздуха. Ама защо се развръзват някои? Това не трябва да става така. Чакай, не иска да те хвърлям. Ева ще залепя за това. Е така. Под такъв... как да го нарека? Аз не знам. Не домашен арест, а обратното. Ама то май няма такова нещо. Се тая. Добре, да сменим на нормал. Ей, а, добре, минах през това. Интересно как минах. Тъпичове, това е като цяло всичко от мода. А, чакайте, забрах едно нещо, бе. Как мога да го забравя? Това е Special Ability-то. Ето това. На Спайдърмена. Реално всичко става на забавен кадър, но пък графиката, както виждате, става една така по-различна. Уху. Чай са. Опа, искам така да скоча. Искам така да скоча. Айде. Е, защо бе? Защо не става да скоча? Айде. Ама закъсвам некъде. Това го много мразя. Чайте. Първо ще литна, пък тогава ще го таковам. Аха, ето така. Като по филмите. Я съм като самолет. Уху! Пусти паяжина! Пусти паяжина! Пусти паяжина! Няма що, аз кацнах. О, и във въздуха! Леле! Аз съм бил господ. Интересно. Така. За пореден път. О, превъртане във въздуха! О! Професионална работа! Уху! Добре да го спрем, защото така ще откача. Иначе е як мода. Може да се забавлявате колкото си искате с него. И сега се катерим. Газ нагоре, газ, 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 газ. Уху! Опа. Чак отскочих. Моля да скача на бейсбенка, я. Искам да пробвам. Скачам! Така. Нагоре, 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 нагоре. Я видим first person-а. First person обаче малко изкривен. Гирам назад. Не! Чай, не виждам какво става. А, добре. Така става. Оли ли! Качих се. Супер. Еба си добрия Спайдърмен. Та хора, това ще бъде всичко от това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате. Да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. След това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи. Може да намерите долу в описанието. И благодаря, че гледахте. Bye-bye!